По какъв начин ще стои ситуацията с партия Възраждане? Ние очаквахме тя да получи по-голям резултат. Сега не е ясно и към коя политическа група ще се присъедини. Косинов казва, че ще си създадат своя група, което е много трудно. А това беше амбиция, която беше свързана с тесните връзки на Възраждане с Алтернатива за Германия. Защото знаете, че Алтернатива за Германия беше отстранена от групата Идентичност и демокрация заради така специфичното отношение към тяхния лидер. В момента обаче Алтернатива за Германия изключи този човек от своята парламентарна група. Така че тепърва ще видим как те ще се позиционират. Те могат да се върнат обратно в Идентичност и демокрация. И тогава Възраждане ще трябва да се присъедини евентуално към Идентичност и демокрация. Или да остане в групата на онези, които не се идентифицират. Значи особеното на тези партии, има такива в Европейския парламент, особеното на тези партии е, че всъщност те нямат възможност съществено да влияят на законодателния процес в Европейския парламент. И защото техните членове не могат да членуват в парламентарни групи и поради много други причини. Така че от тази гледна точка, разбира се, че Възраждане може да избере да бъде една от тези странни партии. Обикновено те са много радикални, в смисъл, че има такива партии, които са определено проруски.